Здравейте, добре дошли в моя канал. Аз съм Леди Бартаро и днес ще направя четене на тема какви послания имате нужда да чуете най-много. Ще оставя картите да покажат каква насока имате нужда в момента да чуете относно различни аспекти от вашия живот. Може да се изберете от тези три групи. Първата група е Кестенът и картата е Паш мечове. Втората група е Мидичката и Висшата жрица. И третата група е Крал мечове и тази канелена пръчица. Помислете коя група най-много ви привлича и нека да започваме. Здравейте, група номер 1. Картата беше Паш мечове и Кестенът. Ще изтегля, освен Таро, различни послания от архангелите, от известените учители и от ангелите. И ще се опитам да дам посланието, от което имате нужда в момента. Нека да започна с послания от ангелите, моля, за група номер 1. Добре, излязоха 4. И послания от извисените учители за група номер 1. Този път ще изтегля първо посланията и след това ще изтегля таро картите. Така, нека да започнем с посланията от архангелите. Ангелска терапия. Предай всичките си грижи и тревоги на нас, ангелите, и ни позволи да поемем товара ти. Разпери криле. Точно сега не спирай, моментът е идеален и ти си готов да полетиш. Облегчение. Аз съм с теб в тези трудни времена и ти помагам да излекуваш сърцето си. Посланията от извисените учители са пречистване. Виж гледната точка на другите и слушай. И посланията от ангелите. Пусни миналото да си отиде. Скъпо същество, товарът, който носиш със себе си от миналото, само те изтощава. Време е да го хвърлиш. Остави си уроците и любовта и изхвърли всичко останало. То нито ти трябва, нито го искаш, затова сега си отива. Така имаме няколко карти, които ви подсказват, че има някакъв товар, нещо, което носите, което трябва да оставите. Като първа линия също имаме глупакът и силата, което за мен е точно да имаме силата да си дадем, да тръгнем по един нов път и да предадем наистина тревогите си, мислите на архангелите, на ангелите. Да оставим те да се справят с тях. По-скоро да ги предадем на тях. И ние да останем точно както глупакът. Той е първата карта от Таро. Той тръгва на път абсолютно безгрижно, абсолютно спокойно, но същевременно ентусиазирано за това какво го очаква. Но когато имаме и силата, означава, че нещо вътрешно в себе си трябва да преодолеем, за да си го дадем това ново начало. Разпери криле. Не спирайте, точно в момента трябва да тръгнете на някъде. Предайте грижите си. Помагат ви архангелите в тези трудни времена. Мечтание. Ще разбираш по-ясно нашите послания, ако мечтаеш по-често. За да чуеш съветите ни, се отпусни и отвори ума си, без да контролираш мислите си. Просто отбелязвай всяко чувство, образ или идея. Сякаш гледаш филм. Това е основата на всяко творчество. Дайте си възможност да помечтаете. Ако до сега всичко е било товар, трудности, опитайте се наистина да повярвате, че може да мечтаете и че тези мечти могат да се сбъднат. Енергийна работа. Животът може да бъде наелектризиращ, защото по същество е енергия. Тялото ти е изумително енергийно поле, което откликва положително на лечебни процедури, направени с любов. Ръцете и сърцето ти са активирани да дават целебна енергия на твоите близки и пациенти. Няма за какво да се тревожиш. Ти си в безопасност и всичко е под съвършения контрол на Божието провидение, вселенските закони.
От теб се иска да влагаш любов в мислите, чувствата и делата си, за да могат най-добрите резултати да стигнат безпрепятствено при теб. Тук чувам, че ако някой от вас има нужда от някакъв тип енергийно лечение, извинявам се, или по някакъв начин има нужда да пречисти аурата си, дори да не се интересувате от енергийно лечение, може да прекарвате повече време сред природата, може да прекарвате повече време. Интересно е, тук имаме пречистване някъде където има вода около вас, или да пречистите, да използвате водата всъщност, да пречистите аурата си. Водата пречиства много добре аурата. Също, ако пък имате интерес към рейки, енергийно лечение, може да напишете рейки в YouTube. Има доста добри и интересни видеа, които може да слушате. Мейнстрим рейки, мисля, че се казваше един канал, който аз понякога слушам, на една жена, която прави рейки през канала си. Тук имаме и виж гледната точка на другите и слушай. Тъй като имаме тук рицар чаши и двойка мечове, имам чувство, че сте изправени пред някакво решение или чувствате объркване относно някакъв път, свързан с личните взаимоотношения. Възможно е да не можете да решите как да действате в някаква ситуация с човек, към когото изпитвате някакви отношения, тъй като и на дъното на тестето имахме седмица жезли, седмица чаши и двойка чаши. Тоест има някакво объркване относно някакви отношения за вас. Но някакси картите за мен лично ви казват да се опитате всъщност да видите какво иска и човека от среща. Ако той по някакъв начин или тя не отговарят на вашите очаквания, слушайте повече, т.е. бъдете малко отдръпнете се леко от цялата ситуация. Ако усещате наистина, че нещата може би не се развиват толкова бързо, наколкото вас ви се иска, или дори ако вие самите не можете да направите избор, не се насилвайте да го направите този избор. Имаме Висшия жрец и Светът. Това са две много силни карти. И за мен те ви казват това, което чуваме, че сте на правия път всъщност. И че ще бъдете успешни в нещо, върху което сте се фокусирали в момента. Че светът е символ на това да сме точно успешни, да приключим някакъв проект. Също някакъв цикъл, който се затваря в живота ни. При положение, че имаме глупакът и светът, наистина трябва да пуснете нещо, да си отиде в миналото и да приемете някакъв много голям урок, който сте научили в момента. Възможно е този урок да е свързан с любовта и да спрете да се тревожите. Усещам много така силна енергия наистина на тревога, на мисли. Имате два пъти слушай тук отдолу на карта, на тестето и слушай тук. Окрути мислите си и чуй тихите ни гласове, когато те уверяваме, че ние се грижим за всичко. Замълчи и се вслушай, без да се тревожиш как точно ще се осъществят твоите желания. С притихнал ум и тяло ще ни чуеш бързо и ясно. Ето за какво те молим. Слушай. Имаме енергийно лечение на дъното на тази карта. Ако пък по някакъв начин вие самите имате желание да работите да помагате на хората чрез различни енергийни практики и лечения, то може би картите ви съветват да потърсите такива възможности възможности, които да се научите как да го правите. Ако не, то може да потърсите някой, който, както казах, да ви помогне да се пречистите, наистина да успеете да затворите някакъв цикъл и да преодолеете това объркване, което усещате. И като главна карта, която имахте, паш мечове, тази енергия е свързана отново с ума на начинаещия, с това да започнем наистина
някакъв нов курс може да бъде, нещо ново да научим, да бъдем по-любознателни към света, да учим, да продължаваме да учим, да не спираме да учим. Без значение дали става въпрос за да не спираме да учим уроците на живота, но също и чисто да сме информирани. Да продължаваме да търсим в какво сме добри и да го развиваме. Нека да видим. Просто искам да разясня тази двойка мечове, това объркване от какво идва, да мога така да ви дам финална насока. Продължава да ми излизат старши аркани. Объркването е възможно да идва от болката, която не ви позволява да приемете промяната. И наистина картите ви съветват, действайте. Действайте в някаква посока. В момента ви се отваря, имаме жезли, осмица жезли. Отваря ви се в момента възможност да действате в някаква посока. Нещо свързано с... Възможно е с някаква идея или работа с хора, на които се доверявате. Но трябва да преодолеете някакво разочарование или нещо, което леко ви дърпа още надолу, защото имаме тройка мечове. Тройка мечове е символ точно на тези тревоги, всъщност, за които говорим тук, грижи и тревоги. Трудни времена, помагам ти да излекуваш сърцето си. Наистина имаме доста зелено, сърдечната чакра. Може да работите върху някакво лечение, върху сърдечната чакра. Тук отново имаме пречистване зелено. Може да прочетете различни практики, как да работите върху балансирането на сърдечната ви чакра, но наистина това, което мога да кажа е, че ви очаква имаме колелото на съдбата в средата, някаква промяна, която ще ви накара да се почувствате наистина много по-пълноценни. Възможно е да е някаква промяна, в която чисто в личните отношения да се почувствате много по-сигурни, много по-стабилни, много по... Тук отново виждам, няма за какво се тревожите. Ако нещо си е отишло си. Ако някой не ви обръща достатъчно внимание, ако някой не е там за вас, не е там за вас, това е положението. Приемете тази енергия на самостоятелност, на стабилност и просто не се чувствайте изоставени по никакъв начин или ощетени, защото не сте. Със сигурност чувам, че не сте ощетени по никакъв начин в тази ситуация, дори да ви се струва, че в момента сърцето ви е разбито за нещо или не сте там, където трябва да бъдете. Много скоро ще разберете всъщност какъв е бил смисъла на това нещо да си отиде. И продължавам тази карта да виждам. Искам да ви я сложа в средата, финално да я погледнете. Наистина няма за какво да се тревожиш. От теб се иска да влагаш любов в мислите, чувствата и делата си, за да могат най-добрите резултати да стигнат безпрепятствено при теб. Благодаря ви, група номер 1. Надявам се това да ви е помогнало. Ако имате нужда от по-специфично гледане, може да се свържете с мен на ladybartaro282@gmail.com. Много любов ви пращам и до скоро. Здравейте и на група номер 2, които избрахте мидичката и висшата жрица. Така, тук с висшата жрица ще имаме доста силни послания от интуицията ви по-конкретно. Ще започна първо с послания от ангелите, от архангелите, от известените учители. След това ще изтегля Таро и ще ви дам посланията, които имате нужда да чуете в момента. Нека да започнем с архангелите. Моля за група номер 2. Какви послания имате нужда да чуете в момента? Излязоха 4. Сега послания и от ангелите. Да видим и Таро какво ще каже.
Посланията от архангелите, преодоляване на трудностите. Най-лошото е за те, преодоляваш всички досегашни изпитания. Духовно осъзнаване. Носите езотерична информация и символи и ти помагам да прозреш духовните истини. Водач. Сега е време да приемеш позицията и силата си на лидер и да ръководиш хората с любов. Ясно чуване. Обърни внимание на нежните напътствия, които чуваш в ума си или от други хора. Отпусни се, тръгвай веднага. Учител. И посланията от ангелите. Само искам да ви прочета. Лични връзки. Твоята изначална връзка е със самия теб и с Бог. После идват всички останали. За да привлечеш, заздравиш или балансираш една връзка, сгуши се в обятията на любящия Създател. Когато в душата ти се почувстваш обичан и в безопасност, всички останали взаимоотношения ще се развиват и процъфтяват. Море. Безкрайното синьо море говори на душата ти, лекувате и те успокоява. Дори представата, че се потапаш в целебната му отроба, води до същия резултат. Още по-добре е да прекараш известно време край морето. Нека неговата сила и красота да отмият всички твои грижи и тревоги. Слушай, укроти мислите си и чуй тихите ни гласове, когато те уверяваме, че ние се грижим за всичко. Замълчи и се вслушай, без да се тревожиш как точно ще се осъществят твоите желания. С притихнал ум и тяло ще ни чуеш бързо и ясно. Ето за какво те молим, слушай. Така, първото, което ми прави впечатление, група номер 2, е, че имате отпусни се и същевременно имате и тръгвай веднага. Това, което усещам за вас, е, че наистина имате нужда някакси да отпуснете, така да се каже, да не стискате силно някаква идея точно как ще се осъществи. Тъй като тук имаме тройка чаши, което за мен е точно това възможността да се отпуснем, да отпразнуваме нещо, да бъдем с приятели, да се радваме на живота. Имате и радост на дъното, но същевременно имаме четворка пентакли отдолу, което означава, че е възможно вие да сте се вкопчали прекалено много в идеята точно как нещо да се случи. Възможно е прекалено да сте се вкопчили в материалното у живота. Желанието ви, няма нещо лошо човек да иска да бъде материално обезпечен, но има нещо, което някак си ви пречи да се свържете с емоциите си. Гледате само в една посока, там влагате всичко, чувам. И това всичко, което влагате, имам предвид енергия, мисли, действия, някак си не забелязвате много какво се случва около вас. Класическата карта на четворка пентакли е как един човек е прегърнал 4 монети и това е единствената му радост, единствения му фокус. И също тук при вас виждам как някакси целта ви е нещо конкретно и не отваряте така възможности, това, което искате да се случи, може би, или да дойде от някъде другаде. Тоест, вие пак може да работите по вашата цел, но не ограничавайте Вселената как точно ще ви донесе това, което искате. Рицар мечове и крал чаши. За мен това е някакъв баланс, който трябва да постигнете между емоционална зрялост и действия. Възможно е някога да действате прекалено агресивно, не е нужно да е в най-негативния смисъл, т.е. да действате необмислено, някакси безразсъдно дори, да не си давате сметка за някои неща. Дори някога, по-скоро чувам, че вие не наранявате другите хора, по-скоро наранявате някакси себе си вътрешно, защото не се свързвате тук с тези емоции. Не можете наистина да се отпуснете. Човек може да действа и когато е отпуснат. Сега тук почват да ми идват много неща, надявам се да не звуча хаотично, но мисля, че главното послание, което е за вас, понеже имаме и висшата жрица, е, че ще трябва малко да се гмурнете в това подсъзнание. Ще трябва да приемете какви послания и напътствия чувате в ума си или от други хора, които може би не обръщате внимание, тъй като имаме и духовно осъзнаване. Има нещо, което трябва да осъзнаете. Имате и слушай също. Но вие толкова сте се така вперили сте така поглед в нещо и в идеята за нещо, че някакси не ги чувате, може би, тези послания. И това, което исках да кажа е, че
Посланието също, което имате нужда да чуете, е свързано с това, че не винаги трябва да действаме. И това може би много малко от вас ще го разберат, но все пак ще го кажа. Трябва да се научим да правим нещата, които обичаме, разбира се, да си поставяме цели, но да не се обсебваме от резултата. Това е, което чувам като главно послание за вас. Това не означава да не бъдем амбициозни, не означава да не бъдем целеустремени, но някакси да не бъдем и... Отново ми идва думата усебени, да не бъдем прекалено неспокойни от това как нещо ще се случи или какъв резултат. Вие имате много силата на това да водите хората. Имате доста лидерски възможности у вас. Имаме глупакът и императрицата. Друго главно послание, което чувам за вас, е свързано наистина с баланса. Все пак имаме и двойка пентакли. Трябва да балансирате така наречената мъжка и женска енергия у вас. Какво значи това? Хем да водите, но и хем да се научите някакси да се отпуснете, понеже имаме отново тук отпусни се и тръгвай веднага. Тоест, да знаете кога да се отпуснете и да приемете това, което идва към вас. Посланията от интуицията ви, от архангелите, това, което чувате, някакси да се свършите малко повече с духовната страна на нещата и да ги балансирате, разбира се, защото и пък има хора, които им е трудно да балансират, примерно като мен. Аз понякога имам така трудност да балансирам практичната с по-духовната част при вас. Съвета е, вие някакси сте по-практични и съвета ви е да се отворите една идея повече за по-духовната част. Дори ако вярвам, че все пак, щом сте тук, вярвате в духовното осъзнаване, ако пък не вярвате, то просто посланието към вас е наистина да слушате повече. Слушайте какво ви казват хората. Има нещо, което ще чуете и ще ви даде някакво успокоение, ще ви даде може би някакви послания относно как да действате от тук нататък. Имаме учител. С учител и с водач наистина усещам, че вие може да учите хората на нещо. Давате им съвети, давате им насока, помагате им да бъдат успешни по някакъв начин. Продължавайте да го правите, но слушайте всъщност някога тези хора, дори и вие да ги учите, дори и вие да сте им водачите, имат също нещо, което може да ви кажат. Ясно чуване, слушай. Отново и за вас група номер 2 има като съвет да прекарвате повече време. Може би морето по някакъв начин ще ви помогне, но наистина дори да не става въпрос да отидете на морето и да съзърцавате, дори просто да се затворите в себе си и така да се опитате малко да медитирате или просто да отделяте повече време на размисли, на това да се свържете с вас, на това не знам, просто да постоите малко в някакъв покой. Да, действайте. Вършете си задачите, които сте си поставили, но дайте си малко време така просто да постоите, дори и да е за 5 минути, да чуете какво... Възможно е всъщност така ума ви да е доста... да чувате прекалено много мисли, тъй като имаме тук укроти мислите си. Трябва просто да направите една крачка назад и да спрете за момент, тъй като в момента в главата ви може да е доста объркано и въпреки, че знаете на къде отивате, виждате пътя, но някакси възможно е да имате и много идеи в момента, група номер 2, и да трябва просто да направите една крачка назад, за да си кажете, добре, кои от тези идеи според мен имат най-много потенциал, как да приоритизирам от тук нататък. Затова имате отпусни се и тръгвай веднага. Просто направете си някакъв, може би, план или имаме тук съсредоточи се и приоритети. Супер интересно точно това, което казах. Възможно е да имате нужда малко да сложите в ред мислите си и действията си, защото усещам, че така имат някакъв лек хаос и може би някакъв дисбаланс между това да си давате почивка и да действате. Така, нека една финална насока за група номер 2, моля. Надявам се това видео да ви е помогнало. Ако резонира с вас, може да ме потърсите и за лично гледане.
ако имате нужда да разгледаме някакъв въпрос по-подробно. Нека сега да видим и последен съвет за група номер 2. Моля. Тройка мечове. Висшия жрец. Каква болка преживяват група номер 2? Какво е това? Каква е тази тройка мечове? Така, вижте тук за някой от вас, понеже все пак имаме и лични връзки, аз не мисля, че главният ви фокус е някаква връзка. Мисля, че са различни неща, които в момента се опитвате да, така да се каже, да излекувате, но е възможно и някаква връзка също да ви тормози, така да се каже, и да ви кара да се чувствате, че не може да действате в някаква посока, че нещо има някаква преграда или че сте затворени в някаква като клетка и не може да... Но всъщност това е илюзорно като начин на мислене. Имате силата, имате волята да се освободите. И в момента, в който наистина успеете да си дадете тази свобода, която всъщност ще си я дадете, когато се отпуснете, защото тогава ще видите всъщност колко много врати има пред вас. И тогава ще преодолеете объркването и тогава ще разберете всъщност какво се опитва да ви кажат хората около вас или някаква ситуация или различни ситуации. Но наистина ще се изисква смелост, сила от ваша страна. Хем да се освободите и хем да тръгнете в някаква нова посока и наистина да оставите някаква връзка или някакви отношения да се балансират просто от само себе си по естествен начин. Имате и божествен ред на дъното. В момента нещата са такива, каквито трябва да бъдат, прозри отвъд илюзите и вижда божествения ред във всичко. Просто трябва да скъсате някакви окови, които ви объркват по някакъв начин. И осмица чаши и просто да обърнете гръб на това чувство на застой, което по някакъв начин ви дърпа, както казах. Това е група номер 2. Надявам се да резонира с вас това послание. Доста тук усещам много така различни послания. Надявам се да съм успяла да ви ги дам, но може би така усещаме много неща, понеже трябва да укротите наистина мислите си. Много неща ви минават през ума в момента. За много неща се тревожите и за мен главната карта е тази, че най-лошото е за теб. И сте преодолели, извинявам се, вече всички досегашни изпитания и просто трябва да се отпуснете и да тръгнете напред с малко повече вяра в интуицията си. Успех желая, до скоро! Здравейте и на група номер 3, които избрахте това тесте с канелената пръчица и картата Крал мечове. Нека да видим и какво послание имат картите за вас днес. Ще започна с послания от архангелите, от извисените учители от ангелите. След това ще изтегля и таро карти и ще ви дам насоки относно посланията, които имате нужда да чуете. Интересно, излязоха 4. И последно да видим от извисените учители какви послания имат и те за вас. Първото послание, което искам да ви кажа, което беше първото нещо, което чух, беше: няма да носите този товар вечно. Нещата ще се променят.
Няма да сте вечно така отчаяни. Това отчаяние ще приключи. Ще го трансформирате. Така, искам да започна от картите от ангелите, защото те ми направиха така най-голямо впечатление. Имаме творчески проект. Душата ти отдавна копнее да изрази себе си чрез творчество. Ние те съветваме да изпълниш живота си с артистичност и съзидателност. Творческото себеизразяване те кара да се чувстваш жив и вдъхновен и възпламенява страстта ти към живота. Изпращаме мощни вълни от любов към сърцето и ума ти, за да пробудим любовта към самия живот. Твоето категорично решение да приемеш и да се радваш на романтичната връзка стана причината за това пробуждане. Позволи си да приветстваш спонтанно любовта във всичките й божествени аспекти. Имаме тук и пречистване. С голяма любов и уважение те молим да премахнеш токсините от своето тяло. По твоя молба ще ти помогнем да намериш здравословни начини да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията по стария си начин на живот. Предай грижите и тревогите си на нас, се радвай на прекрасните усещания в новото си пречистено тяло. Обърни внимание на знаците. Да, сигналите, които получаваш, са изпратени от небето. Ние поставяме пера, монети и други знаци на пътя ти, за да ти напомням, че си обичана и никога не си сама. Имаме тук изчисти пространството. Управи безпорядъка, изчисти енергията около себе си и използвай фъншуй. Ясно чуване. Обърни внимание на нежните напътствия, които чуваш в ума си или от други хора. И съветник. Ти имаш природната дарба на съветник и твоите напътствия уверено са полезни за много хора. Имаме също излез от скривалището, духовния закон за привличането и учител. Всъщност, чувам така някакво послание, че с този творчески проект и с Купидон, според мен обърнете внимание на знаците. Тук ние поставяме пера, монети и други знаци по пътя ти, за да ти напомним, че си обичан и никога не си сам. Така, първо ще трябва наистина да се пречистите от този товар, който казах. Но и съдбата ще ви помогне, понеже имаме колелото на съдбата. Съдбата просто ще предизвика някаква промяна в живота ви, която първоначално може да ви се стори още по-болезнена, понеже имаме петица чаши, понеже просто ще трябва да имате десятка мечове, да пуснете нещо ще трябва да се тръгне, някакъв болезнен край на нещо. Но с този творчески проект, с този Купидон, тук така, може би вие сте единствената група, която ще се позволя да каже нещо за бъдещето. Очаква ви нещо много красиво. Ако не за някой от вас това ще бъде някакъв творчески проект, по който ще работите, който ще довършите, който ще ви донесе наистина истинско пречистване, който ще ви покаже всъщност, че духовният закон за привличането работи, защото когато вложите енергията си, мислите си в нещо, което обичате, в създаването на нещо, което обичате, без да се притеснявате от това дали е перфектно или не, просто ако оставите перфекционизма, ако оставите резултата на страна и се фокусирате върху самото творчество, ще се почувствате много щастливи, ще се почувствате много пречистени, чувам пак. Ще се почувствате променени, обновени. И за други пък от вас усещам, че е възможно и да влезе някаква интересна нова връзка, Купидон, както се казва, да ви изпрати някоя нова любов, да се влюбите. И то да се влюбите с така много повече искреност, да се почувствате много по свързани с себе си и наистина да почувствате много силна свързаност с човека от среща. Но за мен това са две, за някои от вас може и двете неща да се случат, разбира се, но искам просто да ви кажа, че ви очакват наистина много красиви неща. В момента може въобще да не ги виждате, но свържете ли се с творческото си начало, приемете ли този болезнен край на нещо, което си е отишло, прекарате ли достатъчно време, в което всъщност да починете и да успокоите ума си и да дадете наистина на себе си. Няма да е лесно, защото имаме десятка жезли, но пък това, което ви очаква, е наистина нещо, за което дори не може да се представите. Не знам, това го чувам. Не е нужно да е нещо грандиозно. Някога е някакви малки промени или нещо малко се случва и просто преобръща всичко. Но ще трябва да излезете от скривалището, ще трябва да, след като разбира се сте готови да наистина да излезете отново, да сте сред хора, да комуникирате, да се отворите, нали, тук излезете от скривалището и метафорично. Ще трябва просто да се покажете. Тук с този творчески проект чувам, че не трябва да се притеснявате да покажете талантите си.
Дори да не сте се занимавате точно с изкуство, може някаква идея за бизнес, някакъв проект, нещо, което може някакво хоби дори. Не се притеснявайте да се покажете, това чувам, и да използвате точно тази създателна сила, за да привлечете това, което искате. Някой от вас може и да са учители, или човек, който е учител, да е ключов за вас. Или другото значение на тази карта е, че учите в момента нещо, или по-скоро аз го усещам като някакъв, този урок е като някакъв дар от съдбата. Възможно е да с това колело на късмета, на съдбата, извинявам се, да, може и на късмета да е случая. Аз усещам, че нещо доста така късметлийско ще ви се случи, но защото вие сами ще се го създадете, но и съдбата леко ще ви така побутне, така да се каже. И ще има някакви знаци. С тази карта и знаците, съдбата, има нещо, което ще ви тласне наистина към това да изразявате себе си. Вижте как танцува тук тази жена. Няма значение дали сте жена или мъж. Просто усещам наистина доста силна женска енергия. Всъщност, когато ние творим, сме повече в интуитивната си, в женската си страна. Това отново казвам, няма никакво значение дали сме мъже или жени. Така, това е, което усещам за вас. Така усещам едно много, много розово, много красиво, много... Мечтаете, чувам също. Мечтите ви наистина могат да се изпълнят. И тук сега виждам всъщност, че имаме обърнем внимание на нежните напътствия. Наистина картите също ви казват, че ще ви пратят някакви знаци. Обръщате внимание на тези знаци, които чувате. И тук с този съветник, изразявайки всъщност вие себе си, имайки смелостта да бъдете себе си, това ще вдъхнови страшно много хора. И интересно е тук как виждаме и тази жена, която, това е краля мечове, която комуникира. Отново казах, за някои от вас може да е творчество, за други може да е това да водите някакви уроци, курсове, да помагате на хората наистина да усвояват нови знания. Нека се пак да видим малко повече за група номер 3. Моля, каква е тази десятка жезли, тази петица чаши? Правилно ли всъщност давам насока относно посланията, които имат нужда да чуят група номер 3? Вау! И за трите групи трябва да кажа, че се отварят някакви нови врати, защото и трите групи имахте глупакът. Тук имаме и магиосника. Тук енергията наистина усещам, че можете да постигнете много, ако наистина се доверите, че сте способни. Ако повярвате, че сте способни. Ето имаме и краля и кралица мечове. Чувам, че сте доста практични също като хора. И интересно е, че нямам никакви карти на чаши. Имам доста карти на ума, на мислите, на по-практичната част. На пентакли имаме също. Тук чувам, че всъщност ще успеете, ако това става въпрос за връзка, ще успеете да манифестирате наистина връзка или отношение, или проект, в който наистина досещате как вие влагате енергията си, но и без да се вкопчвате естествено в това, какво ще получите, но наистина получавате, имате възвръщаемост, дори да е възвръщаемостта чисто емоционално удовлетворение. Имаме глупакът и асо жезли, наистина някакъв творчески проект, който започвате. Чувам, че го започвате дори още този месец, октомври. Започнете го, ако не го започнете. И това ви прави много уравновесени. Чувствате се като е тази жена. Тя се връща от работа. Чувства се уморена, обаче се чувства се някакси нагребена на вълната. Така това чувам. В смисъл, това ще ви помогне да преодолеете някакво разочарование, ако имало чисто в любовен план или нещо чисто, ако се чувствате в момента чисто емоционално, просто да се чувствате по-сломени. Това ще ви направи от ето тази жената, която лежи на този диван и е нещастна, в тази уверена дама, която няма значение, отново казвам, дали сте мъж или жена. Уверен мъж или уверена дама, които наистина се прибират вечери и така се чувстват супер удовлетворени от това, което са направили. Ще бъдете много успешни, наистина. Имаме светът, имаме кралица жезли, осмица чаши. Тази идея със сигурност има доста голям потенциал в нея и единственото, което чуваме, не знам дали ще мога да го обясня,
Опитайте се да давате шанс на хората, опитайте се да колаборирате, да работите с други хора, опитайте се някакси да има някакъв такъв обмен между вас и другите хора. Те ли ще ви научат на нещо, вие ли ще ги научите на нещо. Опитайте се да се доверите, може би, на хората, да ви помогнат. Възможно е да имате възможно е да има някой всъщност в обкръжението, който иска да ви даде съвет относно как да осъществите тази идея, за която говоря. И отново имаме дъжд от изобилие на дъното на тестето. Наистина, не се фокусирате прекалено много върху резултата, но мислете наистина, че този дъжд от изобилие може и да означава и просто едно удовлетворение от това, което правите. Да не се изразява, разбира се, че да не се изразява в чисто финансови облаги. Естествено, че всички искаме да има, работим на среща, за да имаме по-спокоен живот, чисто финансово, но някакси нека това да не бъде единствения ви фокус. Опитайте се някакси да се увлечете върху това, по което работите. И може би така като съвет за вас е духовният закон за привличането е свързан с колкото и банално да звучи. Наистина просто да вярваме в това, което правим. И дори аз като съм тук и ви говоря, има моменти, в които се съмнява, има моменти, в които не съм сигурна дали успявам да стигна до вас, дали успявам да ви давам правилните послания, дали успявам да ви водя наистина към интуицията ви, защото тези послания, те са от вас към вас. Но дали винаги се чувствам уверена? Не. И това е нормално. И дори да питате някой, който е много, много по-популярен от мен в Таро или в каквото и да било друго, всеки има моменти на неувереност и не чакайте да бъдете перфектни в нещо. Просто го правете. Просто го правете и в един момент ще осъзнаете, че удовлетворението всъщност от това, че сте че сте увлечени в самото правене, в създаването на нещо, всъщност е най-голямата награда, може би. Имате и висшия жрец, имате и учител. Може би последно да попитам, има ли някакъв урок, който учат група номер 3? За какво е този висш жрец и този учител? Ами да, учите, че победата не е най-важна на всяка цена. Победата на всяка цена не е най-важна. Че трябва всъщност да бъдете по-свързани с емоциите си. И нещо има и свързано с отношението ви към другите хора тук. Нека си бъдете по-благосклонни към тях. Бъдете може би ви боли, може би сте давали прекалено много в някаква ситуация, някакъв човек, никога не говоря само за романтични лични взаимоотношения, възможно е за работа, но някакси отворете се, преодолейте го това. Дори ако някой се е възползвал от вас по някакъв начин. Я да видим само този купидон сега и последно една карта на сока и приключваме. Ами отново имаме рицар жезли, който е картата на действието, на идеите, на това да работим по нещо, което ни удовлетворява. Девятка чаши е сбъднатото желание. Виждам, че празнувате нещо. Тук имаме въздушни зодии. Може би някой от вас с зодия Везни, честит рожден ден. Въпреки че станаха много малко дни, може би някои от вас са късни Везни. Имаме и силата. Ще се изисква от вас наистина постоянство относно този проект, но вие го имате в себе си и наистина може да действате спокойно, без прекалено вкопчване в някаква победа или конкретен резултат. Това е, което мога да ви кажа група номер 3. Ако имате нужда от лично гледане, може да се свържете с мен на Lady Bartaro 282 @gmail.com. Много любов и късмет желая!